Здравейте! Много искам да споделя с вас чуден, бърз, много бърз, експресен хляб. Не е нужно да чакате да втасва, обърквате, правите гъстото тесто, изсипвате, печете и си хапвате истинско печиво. Вижте как става това. Ето тук, в тази купа, ще направя тесто. То е много лесно, само с лъжицата се обърква всичките продукти. Но преди това ще сложа маята, която трябва да втаса. Това ще отнеме не много време. За да ускоря този процес, ще сложа и малко захар. Половин лъжичка. Слагам лъжица брашно и наливам водичка. Желателно е водичката да бъде затоплена. Не гореща, не вряла, а топла. Така по-бързо ще втаса маята. Ей така ще направя една кашичка. Изчаквате 10 минути. Сега слагам яйцата. 4 броя ще ни трябват. И сега тук трябва да налея и водичка. Отново е желателно да бъде затоплена. И сега посолявам. Непълна чайна лъжичка сол. Още веднъж разбърквам и към тази комбинация прибавям постепенно брашното. 2-3 лъжици и разбърквам. Продължавам с дървената лъжица. И накрая трябва да сложа масло. По правило се готви с доста масло. Ей така да е стопено. Обърквам още веднъж. И много важен момент е да затоплите тавата, в която ще печете. Но тази тава трябва да се намасли. Сега ще извадя от фурната, за да ви покажа как става. Поливам с олио, а може и с още масло. Искам да съм сигурен, че навсякъде има мазнина, затова използвам и четката. Днешният кашник ще бъде много по-различен от останалите, защото е в нетрадиционна тавичка, но пък идеята ми е да направя нещо по-красиво и по-различно от другите. Затова избрах тази френска формичка. Ей така трябва да е гъсто тесто. Изчаквам няколко минутки и слагам в горещата фурна, за да го изпека. От само себе си ще набъбне и ще изпълни формичката. Ето това е нашия кашник. За всеки случай. Проверявам с шишче. Като набуда кашника и извадя шишчето, то трябва да е сухо. Ако е влажно, връщате кашника и продължавате да печете. 30 минути на 180 градуса в най-ниската част е оптималният резултат. Така, моя кашник е готов. Шишчето е сухо, нямам никакъв проблем. Просто елха е прекрасно, божествено, нямам търпение да си чупна и да си хапна. Внимателно си помагам с шпатулата. Ако все пак се притеснявате от формата, не знаете дали ще залепне, сложете за всеки случай хартия за печене. Но ако хубаво я намаслите, дори да залепне, като го покриете с кърпа след като сте го изпекли, би трябвало да се отлепи. Хайде сега ще си чупна, така както е по-български. И ще видите вие какво има вътре. Среда, разбира се. Ох, че пари. М-м-м-м-м-м-м.
Самардала. Прочутата сливенска меродия. Ей, така ще си поръся. Чуден, бърз, много бърз, експресен хляб. Видяхте? Заради формата, в която го изпекох. Иначе традиционно се слага в тавичка. Не е нужно да чакате да втасва. Обърквате, правите гъстото тесто, изсипвате, печете и си хапвате истинско печиво. Все истински вкусни рецепти в нашия канал ще има и занапред. Довиждане!